А сега кажете ми какво е общото между едни обикновени сини дънки, някой медицински трилър от спечното и най-новите биохакове за мозъка. Може да не ви се вярва, но отговорът е едно и също вещество с история дълга повече от век и половина. Добре, нека се потопим в темата. Става въпрос за метиленово синьо. За първи път го синтезират през 1876 година, представете си, като текстилна боя. И от тогава това ярко-синьо съединение е извървяло един наистина необикновенен път, буквално от фабриките за дрехи до челните редици на съвременната медицина. Но как за Бога една боя за дрехи се превръща в нещо, което може да повлияе на човешкото тяло чак на клетъчно ниво? Ами, всичко се свежда до енергията. Нека го обясним с нещо, което всеки разбира. Във всяка наша клетка има едни мънички двигателчета, наречени митохондрии. Мислете за тях като за фабрики. Фабрики, които работят денонощно, за да произвеждат енергията, която ни е нужна, за да сме живи, да се движим и да мислим. Проблемът обаче идва, когато тази поточна линия се повреди. Представете си, че някаква отрова или пък стрес предизвика задръстване, което спира цялото производство на енергия. И когато това се случи в милиарди клетки едновременно, ами цялата система започва да се срива. И точно тук идва онзи аха-момент. Метиленовото синьо се появява на сцената като експерт-механик. То обаче не се опитва да отпуши задръстването. Не, то прави нещо много по-умно. Създава обходен маршрут. Позволява на електроните просто да прескочат повредената част от линията и така, хоп, производството на енергия се рестартира. Фабриката отново работи на пълни обороти. И тази му способност да рестартира клетъчната енергия не е просто някаква теория от учебниците. Тя има абсолютно драматични последици в реалния свят. Хайде да видим къде метиленовото синьо наистина се проявява като герой. При остро отравяне, всяка една секунда е от решаващо значение. Тази времева линия показва съвсем реален случай на 28-годишен мъж, който поглъща калиев нитрат. Само час и половина по-късно той развива цианоза. Кожата му посинява, защото няма достатъчно кислород. Вижда се как в 0 часа, когато го приемат в спешното, насищането на кръвта му с кислород е само 58%. Това е критично състояние. Кръвта му буквално се задушава. И ето го ключовият момент. След като му инжектират метиленово синьо, ефектът е почти мигновен. Лекарите просто наблюдават как тъмната, почти шоколадова на цвят кръв на пациента става отново ярко-червена, а сатурацията на кислород скача от критичните 58% до цели 100% само за час, както видяхме преди малко. Това животозастрашаващо състояние има име – метхемоглобинемия. И точно това е единственото състояние, за което метиленовото синьо има официално одобрение от Агенцията за контрол на храните и лекарствата в САЩ. Той е утвърден, доказан спасител. Но историята, разбира се, не свършва до тук. Отвъд спешното отделение, метиленовото синьо започва една нова, доста по-противоречива глава от своето пътешествие, като потенциален подобрител на мозъчната функция. Уникалното при метиленовото синьо е, че заради химическата си структура, то може да премине така наречената кръвно-мозъчна бариера. Мислете за нея като за строго охранявана стена около мозъка. Метиленовото синьо има нещо като ключ, с който минава през нея. И веднъж щом попадне в мозъка, изследванията показват някои наистина обещаващи неща. Говорим за потенциално подобряване на паметта и вниманието, за намаляване на амилоидните плаки, които се свързват с Алцхаймер, и дори за защита на невроните при модели на Паркинсон. Освен това, много хора съобщават за едно такова субективно усещане за повече яснота и енергия. И точно тук историята започва да се усложнява. Ентусиазмът на биохакърската общност се сблъсква челно с доста по-предпазливата позиция на официалната наука. И така, получават се два лагера. В единия са онлайн общностите и инфлуенсерите, където метиленовото синьо е представено почти като някакво чудо. Говори се за невероятен фокус, енергия, дори за удължаване на живота.
А в другия лагер са регулаторните органи и научната общност, които са, доста по-сдържани. Те казват, да, данните са интригуващи, но ни трябват още големи контролирани клинични изпитвания върху хора. И не забравяйте, това е мощно лекарство, а не просто хранителна добавка. И понеже говорим за мощно вещество, е абсолютно критично да поговорим и за безопасността. Това не е нещо, с което човек може да си прави експерименти лекомислено. Първо, нещо любопитно, но напълно безобидно. Един от най-известните странични ефекти е, че урината, а понякога и пота, може временно да придобият син или зеленикав цвят. Изненадващо е, да, но не е опасно. Но сега идва наистина важното. Има 3 основни правила, които просто не бива да се пренебрегват. Първо, никога не трябва да се комбинира с ССРИ антидепресанти. Рискът от серотонинов синдром, едно опасно натрупване на химикала серотонина в мозъка, е твърде голям. Второ, хора с генетичен дефицит на ензима G6PD са изложени на риск от тежка анемия. И трето, което е може би най-важното от всичко, винаги трябва да има консултация с лекар. Самолечението тук е изключително опасно. И така, пътешествието продължава. От индустриална боя до животоспасяващо лекарство, а сега обект на интензивни изследвания и биохакърски експерименти. Метиленовото синьо е животото доказателство, че понякога най-големите открития идват от най-неочакваните места. Въпросът обаче остава: какво ли още предстои да разкрием за този син химикал?